Уважаеми господин министър, автомагистрала Русе – Велико Търново е от стратегическо значение за Северна България, защото се очаква да разтовари интензивния трафик между Русе и Велико Търново, да повиши безопасността и да подпомогне икономическото развитие на региона. Съществуват обществени очаквания за по-бърз напредък, но близо година след официалното откриване на строителните дейности по обхода на град Бяла, част от работата продължава да е на подготвителен етап. През ноември 2023 година е издадено разрешение за строеж на 8-километровата отсечка, а през декември същата година бе направена символична първа копка. През септември 2024 година бяха констатирани сериозни проблеми с льосовите почви, които доведоха до неочаквани промени в технологиите на строителство и искания за допълнително финансиране. Към момента е неясно доколко откритите проблеми и поискания допълнителен ресурс биха засегнали старта на другия участък Русе-Бяла и обявяването на обществена поръчка на отсечката Бяла-Велико Търново, което е особено важно за цялостното приключване на магистралата. От предвидените 300 милиона лева в бюджет 2024 година до момента по проекта са изплатени 176 милиона лева с ДДС за авансови плащания. А напредъкът може да видите и по сателитните снимки, които споделих в медиите и в нашите канали в социалните мрежи. Обходът на Бяла, дълъг 35 км, се строи от ДЗЗД АМ Русе Търново за над 795 милиона лева с ДДС, около 22,6 милиона лева на километър. Сума, от която човек може да се зачуди дали не се задава поредния златен проект. В обединението влизат 5 фирми, като една от тях, Европейски пътища АД, е и водещ партньор при изграждането на прословутия път Мездра-Ботевград, който стартира през 2021 година. Редовно се оскъпява и все не стига до завършване. Само 13,5 км участък между Люти дол и Мездра вече достигна над 530 милиона лева с ДДС. Фантастична цена, която явно не смущава никого. Остава да се надяваме, че обходът край Бяла няма да копира тази съдба и да се превърне в поредната, още по-златна транспортна сага. С оглед на изложеното, моля да отговорите на следния въпрос. Каква е точната причина за пропуска в предварителните геоложки проучвания, довела до необходимостта от допълнителни мерки в района на льосовите почви и предвиждат ли се на този етап допълнителни нови срокове и ново оскъпяване на обхода на Бяла? Как се отразяват исканията за допълнителни средства на осигуряването на финансиране за останалата част от проекта и ще има ли достатъчен ресурс в бюджета, за да не се стигне до по-голямо забавяне на строителството, както и кога се предвижда да се обяви обществената поръчка за участъка Велико Търново-Бяла? Благодаря ви. Уважаеми господин Белчев, завършването на тази магистрала е от съществено значение и аз съм лично давал и поемал ангажименти за нейното завършване. Сега ми се пада честта в качеството на министъра на регионалното развитие и благоустройството. Това, което ще ви отговоря, поне в рамките на контрола, е следното. В част геология от идейния проект за участък 1 Русе-Бяла от километър 0 плюс 400 до километър 40 плюс 640 и за участък 2 обход на град Бяла от километър 40 плюс 640 до километър 76 плюс 040 е посочено наличието на льосови почви, което е неизбежно, защото такъв е региона. Като тук важното е, че в идейния проект не са конкретизирани мероприятия по тяхното уплътняване. Тоест, ако има някаква слабост, е тук в идейния проект, че не са посочени такива дейности, не са конкретизирани. Впоследствие в техническите проекти за тези два участъка от магистрала Русе-Велико Търново са предвидени високи насипи, като във връзка с спецификата на льосовите почви в отсечката при входа на град Бяла се разработва опитен участък за импулсно уплътняване на земната основа и начин на влагането на льоса в насипното тяло посредством обработка с различни свързващи вещества. Въз основа на резултатите от него ще се предприемат последващи действия. Аз поне имах възможността да посетя на място и опитите, поне в част от този опитен участък, бяха обнадеждаващи и се надявам, че в крайна сметка лабораториите ще дадат положителна оценка за този начин, защото в противен случай ще трябва да се прибегне до съоръжение в целия участък, което е първо
много скъпо по отношение на изграждане и след това скъпо по отношение на поддръжката. Казвам, че на този етап, и отговарям, не се предвижда допълнителни средства, както и промяна на сроковете за изграждането на обхода на град Бяла. Не са предявени такива искания и претенции. Бюджетната прогноза за 2025 година са предвидени средства за изпълнението на проекта автомагистрала Русе – Велико Търново от километър 0+400 до километър 76+040. Проектът е включен в програма Транспортна свързаност 2021-2027 година, като е подготвен формуляр за кандидатстване за финансиране в програмата за проектирането и строителство на участъци от автомагистралата. Предстои одобрение на формуляра от инициативата Jaspers, след което и от управляващия орган на програма Транспортна свързаност, което означава, че към проекта ще бъдат привлечени европейски средства, няма да се натоварва бюджетът в такъв мащаб. Индикативният срок за обявяване на обществената поръчка за участък номер 3 Бяла – Велико Търново е март 2025 година, след получаване на становище от Агенцията по обществените поръчки. В момента участък 3 не е включен в програма Транспортна свързаност и финансирането ще е от държавния бюджет. Благодаря. Благодаря ви за отговора, господин министър. Изключително важна тема, която вълнува всички хора, които пътуват редовно по този маршрут. Магистралата трябва да бъде готова в срок. Надявам се тези изпитания, които са направени, наистина да бъдат приложени навсякъде и да покажат своята ефективност, защото лосовите почви по Дунавския район, те са предвидими. Наистина голям пропуск, което вие и отчетохте, че в самото предпроектно проучване те са заложени, че са там, но всъщност не са предвидени като срокове как ще се реши точния проблем. Изпитанията на място са важни, разбира се, спецификата на района е такъв, но ние трябва наистина да ангажираме всички средства и вие като министър и вашето министерство, за да може този проект най-накрая да тръгне. На базата на, понеже проектът е голям, на базата на сателитни снимки, които изисках, се виждат много ясно как всъщност работата е вършена само за няколко месеца, чисто визуално. И в един момент тя спира. И в един момент се започва, може би, тази работа по лосовите почви. Но, в крайна сметка, това е един проект, един стандартен проект. Макар и ние в България да виждаме, че магистрали се строят десетилетия. Аз не искам тази магистрала да се строи десетилетия. Аз искам наистина да видим решителни стъпки и вие като министър, който е пряко ангажиран с региона, избран сте оттам и естествено проектът е приоритет за вашето министерство, да положите всички усилия фирмите да си вършат качествено работата и да преминем вече на следващия етап, където не само сателитните снимки да може да видим реални действия, ами и на място да се види работата, че се върши. Благодаря ви. Уважаеми господин Белчев, тъй като в моите приоритети колкото се може по-скоро да се завърши този път, аз съм дал ангажимент като кандидат за народен представител и като народен представител от Русенски регион. Доказателство за това беше, че първото ми посещение изобщо като министър беше именно там. И аз със ушите си исках да се убедя, че дейностите по решаване на така възникналия проблем вървят с пълна сила. Това, което установих е, че, както го казах, вървят изпитанията. На някои от съоръженията вече бяха направени тестовите пилоти, които ще има, защото ще има и съществуващи съоръжения в този участък. И съвсем ясно, веднага след като се подобрят метеорологичните условия, тъй като имаме солидна снежна покривка в момента, ще стане ясно дали този тестов участък издържа и на такива метеорологични условия, което ще бъде наистина показателно дали и по какъв начин ще се продължи строителство на магистралата. Наистина доста специалисти са ангажирани в този процес. Аз искрено се надявам, след като така изсъхне почвата след снеготопенето, тестовете да покажат, че този метод избран на работа е работещ. Защото това е така една дейност, която
като дължина и като височина няма да има аналог в света. Това ще бъде първото такова трасе, което е с такава височина и такава дължина с насип. Но ако този тестов участък се окаже наистина успешен, това вярвам, че няма да доведе до драстично увеличаване на строежа на тази магистрала, защото противното, изграждането на съоръжение по целия участък на обхода, вие само може да си направите сметка до какво оскъпяване ще доведе. Така че очакванията са ми това да даде резултат и да продължат работите, защото това ще има резултати, не увеличаване на срока, най-вероятно, както беше и артикулирано. Ангажимент е на всички от региона да следят тази работа, така че вярвам, ще бъде успешно това начинание и съответно не е толкова скъпо, а в момента няма инфлация, която да доведе до индексиране на цените по това строителство. Благодаря.